Писвам. Здравейте, прекрасни последователи на Общо с Хоризонт и на последователите на Зори Егер. Тук сме отново с нея и в рубрика Нови хоризонти или По пътя на душата. И в този епизод, в тази рубрика ще разговаряме за програмите. За програмите на съзнателно и подсъзнателно ниво. Тези, които са ни наследени или придобити. Темата е доста обширна, така че ще видим колко и какво ще включим в този епизод. Здравей, Зори! Много ми е приятно отново, че сме заедно. Здравей, Анета! Здравей! И на мен много ми е приятно изключително, че отново си разрешихме днес да си поговорим заедно и да споделим нашите мисли и опитности с нашите приятели, нашите почитатели, следователи. Изключително е важно. Благодаря ти отново за възможността. Намирам те днес изключително сияща и отпочинала след твоите приключения по целия свят. Лятото е за това, за да си почиваме. На мен първо ми предстоят нещата. И във връзка с програмите, нали, като си помислиш ние как сме програмирани, една от малкото програми, които ни преследват през целия живот, къде да отиде на почивка. Не така спонтанно ми минава през главата. Аз съм от поколението на 60-те години, където сме отраснали всичките в социалистическа България и бяхме програмирани да ходим на море, да ходим на пионерски лагер и така нататък. И от тогава до днес връзката с морето е изключително силна. Програмите. Много, много обширна тема. Както каза, много хубаво да си помислим от време на време кои сме и къде сме. Каква е нашата идентичност? Надявам се хората, които ни следят, са достатъчно осъзнати и вече са задали този въпрос и са намерили отговор. Ако не са намерили, нека да се свържат с мен или с теб и всеки да потърси отговор на този въпрос. В моята практика като констелатор откривам изключително дълбоки връзки в поколения назад, в минали животи, в неща, които човек изобщо не е предполага, че носи в себе си и в своето енергийно поле. Важно е да разберем или да знаем кои са нашите предци, нашите родители, баби. Има случаи, в които те не съществуват или изобщо, или са починали много рано, или занесли се в гроба със себе си много дълбоки, тежки тайни, за които никой не говори. И тези програми и тайни се предават на поколения напред. И то в Библията е казано, децата ви ще плащат за вашите грешки. Моля да бъда извинена, ако не цитирам правилно Библията, защото това не е моето настолно четиво. Нали? Това е на други истории, но сега да се отклоняваме. Но програмите, родовите програми са една от най-голямата тежест и най-голямата, как да кажа, приключение по някой път в живота на хората. Особено тези с наследени професии. Адвокат, лекар, друго какво така ми се върти в момента в главата, занаячия. В смисъл, нали, който някой иска да предаде занаята на синовете си, пък те изобщо халхаберсти нямат. Или пък също така потомствени земеделци също, но изключително тежка програма. Всяко семейство си има своята собствена история. Нали? Начин, по който хората са изкарвали хляба от години наред, по време на комунизма, защото ние сме много обременени от идеологията на комунизма също, идеологията на социализма в нашето поколение и не само и децата ни, всичко това, което сме наследили директно и индиректно, чрез нашите родители и тези, които са строили по това време комунизма. Аз спомням, дядо ми участваше много изключително. Всички се, както казвам, си правиха шеги с него, че е комунист и че няма да му викат поп, като умреше го по гърба с петолъчка, нали,
Което и се случи, между другото, защото той беше заклет комунист и всички ти идеали, които волно или неволно, или волно по-скоро предаваме на нашите, или сме поели от нашите предци, са ни много, как да кажа, програми, които ни следват и които определят нашето поведение. Това е най-интересното. И много хора не си задават дори въпроса защо това ми се случва на мен, откъде идва това нещо. Програма за бездетие, смисъл хора без, които няма деца, или програма за непрекъсти разводи, или за неуспешни връзки, или програма за бедност. За бедност, нали? Аз тук, да, не знам, силно вече ще се повторя, но ние сме програмирани от нашето раждане с думата няма. Нали? Това е факт. И който не си даде ясна сметка, добре е да го погледне и да се чуе сам себе си, особено майките, които имат малки деца. Нали? То бебето плаче и не му викаме няма, майко, няма, няма, няма. Това съм го правила, това го прави моята майка, моята баба с нея, въобще то е поколение и ти се раждаш с едно огромно няма. Как да се запълни този, как да кажа, тази липса на каквото и да било, защото думите са пък още много голяма програма, която имам. Слагаме си веднага диагнози, аз съм диабетик, аз съм хипертоник, аз съм не знам си какво, или си живее с цял живот с това, или пък ти казват, ах, ти си същата като баба си. Нали, баба ти има 5 развода, неуспешна, стигнала е до алкохолизъм, или защото при жените алкохолизъм също е много сериозно застъпен и никой не говори за това. Или, примерно, казват на малкото момче, ама ти си като Вуйчо си бе, ама същия отрал си му кожата. И какво се случва с това дете? Повтаря абсолютно цялата история на Вуйчо си. Предаването на имената в нашата култура е много, много, много сериозно. До ден днешен, даже знам случаи, в които дядото никога не се обръща към внучето си и да го назове по името, по неговото име. Каза му някакво чочко или миша, или не знам. Да, това го знам от личен опит. Да, да. И това са много, как да кажа, неща, които спират нормалното протичане на енергията. Хората на подвачи... Само тук, за да може хората да разберат, тези, които не знаят всъщност какво е програма, или в случая говорим за родови програми, да обясним, ако искаш накратко, какво означава една програма. Защото то е ясно, че тя може да дойде от поколения и така да бъде наследствена, но всъщност... Как тя се проявява в нашия живот? Тук може би е хубаво малко да разкажем. Тоест, ние проявяваме качества на някой от семейството, което всъщност разбираме, че това не са наши качества. Или ние повтаряме някакви родови сценарии на някои от нашите близки. Или от лоялност, волно или неволно, проявяваме същото заболяване, както в поколение напред. И тук много често, нали, аз от гледна точка на медиците, те казват, ами да, то е генетично. Ами да, обаче доста от болестите не са генетични, а те просто са точно тези програми, които ние сме приели от нашето родословно дърво. И много често всъщност се вкарваме в разни сценарии на нашия живот, които просто от лоялност сме придобили от нашите близки, но и все едно живеем живота на някой друг, а не своя живот. И тук ще ви кажа нещо много интересно, защото си говорих с един от моите учители, тя е и нумероложка. И тя каза, че деца, които са се родили на същата дата като на жив или на починал човек, енергийно носят много от информацията, която този човек притежава. И примерно, ако някой починал баба или дядо, това е начинът, по който родът, семейството и, нали, тази нова душа, която идва, да помни този човек. И сега ще дам така пример с Шакира и Пике. Защо, примерно, при тях е било толкова трудно те реално да се разделят, защото те са родени на същата дата, т.е. те стават като близнаци.
И за това, защото тя обясняваше някакви неща и просто ни даде пример, а за това, нали, шокира, трябваше по много такъв драстичен начин, а просто да скъса тази връзка, т.е. с нейните песни, по някакъв начин да се изрази, за да може да има сепарация между тях двамата, защото ако това нещо не се беше случило толкова силно, просто даже брака и да не е вървял, щял да им коства много те да се разделят. Точно и поради тази причина. И тук една малка вметка, за да могат хората, нали, да разберат за какво говорим. И може би сега като говорим, вие може да си отговаряте на въпросите дали имате програми и какви програми имате и дали изобщо тези програми са ваши. Много, много добре помагат въпросите. Хората е добре да се учат да си задават точните въпроси. Uh-huh. Нали, първо, кой съм аз? Много хубаво пирамидата на Дилци да си изработят. Нали, който не е чул, моля да се или да се обърне към нас двете, или да си провери в интернет. Но там е много добре описано за всяка една ситуация. Кой съм аз? Какво притежавам? Какви са моите вярвания? Какви са моите действия? Какво ме подтиква да взимам решенията в моя живот? Какво съм аз? Кой съм аз? И къде отивам? Каква е моята мисия? Много важни въпроси, които един осъзнат човек е добре да си зададе. Значи има една приятелка, тя е така... вече средата на, даже края на 40-те години и се е така, ми каквото дойде. Нали, ми каквото дойде. Ние ще живеем по то, каквото дойде. Ако имате чувството, че непрекъсто сте подхвърлени от съдбата насам натам, че получавате някакви шамари изведнъж от нищото, че живота ви е тъжен, че живота ви не е пълен с любов или с разбиране, че се чувствате изолирани сами и неразбрани, не знаете на къде да тръгнете. Кризата на средна 30-те, аз оттам се почна моят път. Смисъл, може би да кажа, приключи на 12-13 и отново на 30 започнах отново да се връщам към себе си, към моите, как да кажа, неща, които съм носил като дете в себе си и да се срещам отново със себе си. И това е много важно. Кризата на 50-те години при мъжете, което отговаря на 30-те на жените, криза на идентичността, тогава виждаш програмите, тогава виждаш какво съм наследила. Момент сега. Името, носенето, освен че раждането на дата в рода на една и съща дата, наследяването на името също е много такава тежка програма, която много хора не си дават абсолютно ясна сметка и млади семейства, аз винаги съветвам, дори моите собствени деца, моля, избирайте имена, които не са свързани с никой от рода, за да може да има прекъсване на тези програми. Иначе... Ние сме една съвкупност от кодове, една съвкупност от информация. И тази информация се предава чрез гените. Това го знаят вече и децата. Смисъл, нали? Той е доказан от много години от всички учени, че ДНК-то се унаследява. Еми всичката тази информация, която е наследена в ДНК-то, тя не отива във въздуха, не се изпарява и така. Ние си ги носим тези програми и не знаем. И изведнъж се случва нещо, тръгваме по някакъв път, искаме, майка ми и баща ми настояват, че трябва да стана лекар, защото дядо ми е лекар, а баща ми е лекар и така нататък. Аз пък искам да обикалям света, искам да се отдам на малки деца или откъде знам някаква такава благотворителна дейност. Обаче, въпреки това, ставам лекар. Дали ще съм успешен лекар? Едва ли? Едва ли? Защото аз вървя против моите собствени желания и чувства. И това да получим одобрението на нашите родители, на всичките наши предци и родъни, е една много висока цена, която плащаме. Чрез това да се откажем от нашите мечти. А слава на Бога, Бърт Хелингър е открил семейните констелации и този психотерапия, психодрама, която се разигра по време на констелациите, ни дава възможност да получаваме или да се сепарираме от рода без да енергийно, без да нанасяме какво знае какви щети върху себе си и да си върнем всичко тази енергия, която ни принадлежи и да прекъснем родовите програми.
Особено много тежки, с деца инвалиди, с много тежки онкологични болести, с какви ли не неща, много, много, много тежки неща. Зори, ако искаш тук, защото на нас не е ясно ние за какво говорим, но може би за да стане още по-ясно на хора, които нали, за първи път чуват, може, ако искаш да разкажем как тези програми идват при нас. Защото, окей, ние ги наследяваме през ДНК, но също ние взаимодействаме с информационното поле и също така, когато вече се появиме на бял свят, нали, ние още, ако се върнем още по-назад, още от корема на майката, почваме да попиваме програми, но може би на хората ще им е по-лесно, ако надем една хронологическа линия в този земен живот, кога и как с някои примери ние си придобиваме програми. Програмите, смисъл, преди да забременят майка ми, баща ми или там майка ми с мен или още много, много преди да се родя, 2-3 години преди да се родя, всяка една жена има, особено при желаните деца и планираните деца, има изключително, как да кажа, дълбоки преживявания със себе си, желания за своето дете, представя си как то ще порасне, какво ще бъде, каква работа ще работи, къде ще живее. Ето ти е първата програма. След това се събира двойката, извиква се духа да дойде, нали, на малкото дете, което избира родителите си. И това е втората програма. Аз избирам моите родители. И ако ти не го знаеш това като факт и не искаш да го приемеш, много, как да кажа, много сериозни препятствия стоят пред теб. Има информация и те са доказани тези неща. В смисъл, различни психоаналитици или хипнотизатори, хора, които работят чрез дълбока хипноза, вече са го доказали. Друга програма, както казах, е наследяването на професията. Е, това детенце, същи като баща си, ще станеш лекар. И изведнъж живота си върви, ние вървим по някакво русло, ходим в определено училище, което нашите родители са избрали за това, или баба ми, понеже тя е известна културоложка, решил, че аз трябва да се занимавам с култура, а пък аз искам да стана спортист и да дигам тежести. Ето още една програма. Тия неща, те излизат една след друга. Замислете всеки един човек в живота си. Замислете се. Кой момент сте били програмирани от някой друг? Не, защото ние се раждаме съвсем невинни деца. Нали, заправили сме всичко от минали си животи и се раждаме. Да, но точно това, което спомена при преденталната диагностика, защото преди много години, сигурно преди 20 години бях на един семинар за предентална диагностика и имаше толкова много смисъл научни експерименти, наистина как плода се формира, как дана музика, примерно майката, която слуша, му се отразява, как, примерно, една майка чела там някаква физика на детето и той по друг начин, нали, се развива. Тоест, ние сме програмирани още, както ти каза, отгоре, преди, нали, душата да влезе в телата, но ние и в корема на майката и след това започваме да сме програмирани от всякъде, без смисъл такъв като деца да си даваме и толкова голяма сметка. И затова всички тези програми и травми от детството по-трудно се намират, защото ние от детството забравяме, че това е реално най-вероятна програма, наследена от някъде друга, да не е от нас самия създадена. И тук искам да кажа също, че ние сме програмирани ежедневно от всякъде. Или се опитват да ни програмират ежедневно от всякъде. И това и пак... справят се чудесно с програмирането от всякъде. Тук много, много ще те подкрепя. Това ми беше следващата мисъл, за която исках да говоря. Но ето виж как тече енергията между нас двете. Защото програмирането от това какъв прах за пране да използваш, до това къде да изкараш твоята почивка, това е една жестока реалност, която ние сме доброволни участници. Всички. Да.
И ако средата на 80-те нямаше точно така информация, имаше други начини да бъдем програмирани, които действаха по същия начин, както сега. Сега се увеличило три пъти повече това нещо. И да ги споменем все пак, използване на радио, на интернет, на телефон, на телевизия. Това, което винаги каза на хората, просто наистина спрете да гледат телевизия. Защото там всичко са заучени програми. Това е така програми, но хората изпитват много сериозен дискомфорт с празнотата в себе си. Да. Много, много голяма смелост се изисква да застанеш и да чуеш тишината в себе си. Да. И днешните медии те предлагат само, как да кажа, препускане на едно забързано темпо и това, което примерно 70-те години филм е бил толкова бавен и муден, цялата информация сега не се предава за 2 минути и половина. Скоростта, на която течем в момента, нашия свят, нашето забързано ежедневие е съвсем различно от преди 20 години, преди 10 години е различно. И това да. Също е една програма, която си тече успоредно и ние всички сме доброволни участници в нея. За никой не е тайна, че сме следени, за никой не е тайна, че сме контролирани, за никой не е тайна, че особено социалните медии се допускат само неща, които са угодни на, нали, който е пострадал от бан в социалните медии, знае много добре. Всичко това са програми. Компютъра не е случайна програма. И това, което искам да обърна внимание на хората. Нали? Представете си, ние сме като един компютър, хората и нашия мозък, който редовно има нужда от рестарт. Нали? Машинките си ги, като почне да зацепва, цак, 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 натискаме рестарт и то се тръгва си, софтуер се актуализира. Как ти като човек ще актуализираш твоя софтуер? По какъв начин ще си направиш рестарт на твоите програми? Кои програми ще изчистиш от съзнанието си? Това е решението, което всеки от нас има. И за тази осъзнатост става въпрос. Не си говорим тук за осъзнала съм, че сега ме боли десния крак или не знам си какво. Няма такова нещо. Осъзнавайте, моля, къде сте. Когато разбереш, аз съм програмирам от баба ми Зорка, че там тук на 50 години, като стана, ще почне да боли десния крак и ще ми се подува и краката те булат и докато да остареш е свързано с болка. Това сме учили всички. Ето е нашата тока програма. Нали? Старите хора са болни и умират. Устаряването. И устаряването е един много тежък и непоносим процес. Няма такова нещо. Има единични примери по света и слава на Бога, че е така. И слава на Бога, че 60-те, днешните 60 са предишните 40 или там, както му се казва. Но рестартирайте. Да им дадем на хората, като както винаги някакви стъпки, ако искаш, когато разберат, че има дадена програма, как те сами могат да си помогнат. Защото е хубаво да се обърнете и към специалист, но винаги, както и винаги повтарям, ключа е в нас самите и просто задаването на правилните въпроси ни помага да им дадем стъпки. Какво могат и хората сами, гледайки примерно това видео, да направят ли поне една идея да станат по-осъзнати? Първата стъпка, която препоръчам на всеки е да си дава време сам със себе си. Да. Независимо в какъв момент от своя живот се намира. Дали е в криза, дали е в успешна вълна, дали са създаването на семейство или разтрогването на брак. Независимо в какъв период от твоя живот се намираш, дай си време за себе си. И то в тишина и спокойствие, за да може системата да се рестартира. Нервната система на всички ни е изключително напрегната. Тя има нужда от рунта надолу да слезе, за да може да си почине, да може да обработваме цялата информация. Първото нещо. Второто нещо, когато включи вътрешния си наблюдател, наблюдавай себе си. Наблюдавай чувствата, които изпиташ по време на различни действия и си попитай това мое ли е,
или съм го наследил от някой друг. Ще дам съвсем просто обикновен пример с мен самата. Години наред имах изключително дълбока съпротива с това аз да извършвам моите домакински дейности. Защото съм чула, че ето аз съм слугинята, аз тук ви всичките ви, нали? Аз програмата, аз съм слугинята, това всяка една жена го имам в себе си. Mm-hmm. Докато аз включвам вътрешния наблюдател и с момента, в който започна да върша моите домакински дейности и почистване и си казвам, добре, сега слугиня ли съм или каква съм? Да, това е едно противоречие, не само феминистки. Такава е, как да кажа, съвкупност от толкова много неща всичко това. Така е завързано едно с друго, че не можеш да го разделиш от каквото и да било. Значи феминистските движения, това е всъщност пак съпротива срещу някаква програма. Искаме да чистим. Аз не съм това. Добре, като не си това, какво си? Аз установих за себе си, че когато правя моите домакински дейности, аз не съм слугиня. Аз създавам уют за моето семейство и го правя с любов. И от тогава си го префразирала. Ето това е един от начините, чрез който да приемаш програмата, защото след като тя е там, нали, или трябва да изтриеш, което на компютъра не звика много просто, окей, отнема 4-5 часа някой път, някой път 2 дена, но да изтриеш една програма от човешкия живот изисква много сериозна дисциплинирана работа и много дълбоко осъзнаване. Не казвам, че не е невъзможно. Но понеже ние сме... Да, извинявай, ние сме много така програмирани сме да бъдем удобни, да ни е удобничко. Нали, почваш някаква диета, програмираме се да ставим слаби и красиви, нали, това, защото имаме такъв идеал, който ни е програмиран от някъде си, някой ни е казал, че тежиш 45 кила и да се броят ребрата, супер красиво. Ние всички искаме да сме по този модел и да изпълним тази програма. Започваме, 2 дена правим хубава диета. О, добре, свалихме 2 кила. Ами, то супер, сега една тортичка няма да ми се отрази много зле. Разбираш ли? Да. Така че участието в такива програми, първо да разбереш, окей, вътре съм в програмата. Гледайте матрицата на толкова пъти, колкото искате. За да можете да преди споделихме, да. Осъзнаванията. И когато разбереш, че окей, аз само подлежа на тази програма, аз участвам доброволно в нея. И когато взимаш решение, аз вече не участвам доброволно в програмата, отслабване, спира да бъде моя важно, спира да ми нанася травма. Защото ето пак сме свързани. Програмите ни нанасят травми. Травмите са свързани с програмите. И то е едно... Всичко така хубаво е заплетено, но така хубаво е заплетено, че не само вътрешен наблюдател трябва. Трябва хубава вътрешна, кажа, вътрешна майка, която да се грижи за нас. Вътрешен баща, който да ни коригира и да ни каза, окей, какво можеш да понесеш, докъде можеш да стигнеш? Какви са другото, това, което е, да. Тук, понеже да не включвам към друга тема, където говори за чистенето, аз ще дам също един пример за тази програма. Какво ще може да се направи? Защото майка ми винаги е казвала, примерно, трябва да се чисти. Аз викам, а кой каза, че трябва да се чисти? Нали? Да. Мисля, кой го казва? Да. Другото, което аз съм сигурна това при българите, е така, защото, нали, доста съм живяла в чужбина, винаги когато някой ти идва на гости, ти трябва да чистиш идеално. Да, нали? Да, да, да. Ама защо трябва да чистиш идеално? Защото някой ще идва на гости, смисъл, ще чисти за себе си, когато чистиш. Но и аз викам, майко, и аз още от малка, явно още тогава, нали, но аз винаги съм си имала мнение по всички въпроси, така че викам, майко, няма смисъл да чистиш, чисто е. Гостите като дойдат, че натапят, после пак ще чистиме. И нали, още тогава, нали, вкарвам някаква мисъл. И майка ми оттам почва ми вкарва програми. А никой няма да те вземе, ти не обичаш домакинската работа. Нали, да чистиш, да готвиш такива неща. И викам, слушай, какво? Викам, аз ще съм достатъчно успешна, за да може да си позволя на някой да ми изчисти, когато искам. И това още имам предвид, че това е позитивното на нейната програма, защото ме е накарало да се замисля. Още от много малко, аз наистина искам ли да го правя това? Трябва ли да го правя и кой ми каза да го правя? Или искам да си намеря друг вариант, аз пак да се справим с това, защото е важно ли да е чисто?
като цяло. Но имам предвид, че наистина е много важно ние да се питаме кой го казва това и нали истина за тебе дали е важно. Ако то е важно да намериш начин, както ти в твоя случай, нали, си го префразирал и си казала, се давам уют, нали, да ти стане по-приятно. Аз пък, примерно, съм избрала да не го правя, като правя само нещата, които харесвам. При нас обичам да пера. И какво още? И може би прах да бърша, но другото не трябва. Другото го правя, между другото, нали, докато работя, решавам понякога, нали, да го правя. Но е важно да се самонаблюдаваме, да осъзнаеме каква програма имаме, откъде идва, дали е наша и вече какво да правим с нея. И така според мен за всяка една програма, защото, както Зори каза, тя е свързана и с зависимости, с травми и ставаме в моята любима метафора колелото на хамстера. Правиме някакви неща, живота ни минава и ние не знаем кое откъде е дошло. Точно така. И каквото дойде. И от тук един шамар, от там един шамар и в един момент губиш твоята идентичност. Имах такъв случай преди 2-3 дни. Една клиентка просто нямаше смисъл за живота си, което е много-много тъжно. Ако искаш, това е друга тема, да не говорим от там, а да приключваме тук, ако си съгласна. Добре, да, разбира. Но ако трябва да обобщим тук и това, което добави Зори за всички тези стъпки, аз ще кажа и винаги това го повтарям. Но понеже виждам, че хората, които нали, работят с мене, в повечето пъти са в позиция на жертва, пак искам да кажа на хората, че всичко зависи от вас, всичко зависи от теб, че ти твориш твоя живот и приемаш това, което искаш за себе си. Нищо не идва до тебе, не е позволено. Ти даваш разрешение то да влезе в твоя живот. Така че поеми отговорност и ако искаш, примерно в случая говорим за програми, да бъдеш осъзнат и да промениш дадена програма, приеми и осъзнай първо, че всичко зависи от теб. И след това действай по тези тъпки, които казахме с Зори. Благодаря много. Да, задавайте си точните въпроси и ако имате чувство, че не можете да се справите сами, търсете помощ. Търсете помощ, защото някой да ти промени гледната точка чрез два въпроса е незаменимо. Повярвайте ми, изпитвала съм го сама на себе си. Благодаря ти, Ани, много благодаря. И аз благодаря. Ако имате въпроси, вие сигурно ще имате. Пишете ни на horizon@gmail.com. Пишете ни също и под постовете на видеята. Винаги избираме такива теми, които и на вас са ви интересни. Взимаме под въпрос какво ни пишете. Много ви благодарим и двете се Зори, че ни следите, че гледате видеята и се надяваме да ви помагаме по някакъв начин да ставате по-осъзнати и да ви даваме една нова гледна точка. Хубав и успешен ден на всички!